надежда. По време на комунистическия режим, народната власт ме изключи от университета. Изселиха ме в малко градче, без право да се връщам в София. Но имаше една надежда. Благодаря. Надежда? Андрей. Моля ви се, Надежда. Това е просто една въртележка. Добре. Ами сега? Още веднъж? Надежда, обичам ви! Често милиционерите ме спираха и ме питаха да не четеш забранена книга. Какъв е тоя доктор? Казвах им, че чета медицинска литература. Следва медицина. Тях можех да ги излъжа, но себе си не. Момче! Документите за проверка.
и да не закачаш момичето. Тя е от добро семейство. Андрей! До утре! Надежда. Тя се казваше Надежда.